Сееш, инвестираш, правиш всичко както трябва. И после няма дъжд. Температурите минават 35 градуса. Почвата се напуква, растенията изсъхват. И в края на сезона добивът е наполовина. Разходите същите. Колко още години може да издържи едно стопанство така? Засушаването вече не е периферен риск. Той е един от централните рискове за българското растениевъдство. По данните в проекта, 2/3 от територията на България са изложени на повишен риск от засушаване. Интервютата с фермери от Ямбол, Кермен, Генерал Тошево и Каравелово сочат една и съща картина. Ниски добиви, липса на достатъчно влага и високи температури, особено при пролетните култури. Анализът за реколта 2025 показва, че през втората половина на юни, юли и август развитието на царевицата и слънчогледа е протекло при горещо време и задълбочаващ се дефицит на почвена влага. В много земеделски райони валежите през юли и август са били около и под месечните норми, а на много места до 25 литра на квадратен метър, което е крайно недостатъчно за пролетните култури. Към средата на юли почти цялата земеделска зона е била в силно и екстремно почвено засушаване. Нека го кажем без заобикалки. Средно за страната, при слънчогледа спад от 25%, при царевицата спад от 51%. При слънчогледа най-силно засегнати са области като Видин, Пазарджик, Пловдив, Бургас, Хасково, Монтана. При царевицата Видин, Враца, Монтана, София област, Шумен, Варна, като в част от тези райони спадът е над 70%. Общо засегнатите площи с голямо намаление на добивите и отрицателен икономически резултат са над 505 000 хектара, около 150 000 хектара слънчоглед и над 350 000 хектара царевица. Оцененият финансов ресурс на загубите е около 14 милиона евро при слънчогледа и около 98 милиона евро при царевицата. Това не е просто климатичен проблем. Това е проблем на дохода, на ликвидността, на следващата сеитба. Лошата новина е, че това не изглежда като временен пик на засушаването. Националната стратегия за адаптация към климатичните промени на България посочва, че през последните десетилетия неблагоприятните климатични събития са се увеличили. В документа се говори за 3 отчетливи периода на суша, по-чести наводнения от интензивни валежи и очаквано повишение на температурите от 2 до 5 градуса, заедно с значими промени в валежните режими. Документът предупреждава за по-чести и по-интензивни суши, горещи вълни, поройни валежи и наводнения, за скъсяване на интервалите от съвтеж до озряване при житните култури, за негативен ефект върху наливането на зърното и за по-голям риск от недостиг на вода и конкуренция между земеделието, индустрията и градските потребители. Когато имаме дълбока оран, многократни обработки и гола повърхност, ние ускоряваме загубата на влага. Разрушаваме структурата, нарушаваме капилярите, увеличаваме оплътняването, повишаваме риска от ерозия и оттичане. Научната логика за това е проста. Когато структурата е лоша, водата не влиза и не се задържа добре. Когато органичната материя е ниска, почвата губи буферната си способност. А когато кореновата зона е плитка и стресирана, горещите седмици намаляват добива много по-бързо. Виждаме и в почвените анализи, биологичните примерно, които по-бързо показват промяна към по-добро, естествено, към увеличаване не само на активността, но и на биоразнообразието на съобществата, стабилността на самите съобщества микробни, които са в почвата, което е същественото. Не просто трябва да имаме някакъв пик. Полето, едно от най-простите и най-ценните изследвания всъщност е визуалната оценка на почвеното здраве, на почвената структура. Чрез една лопата може да видим изключително много неща, които са важни и са ценни, за това да покажат на фермера на къде върви. Върви ли натам, на където иска. Точно тук влиза идеята на новаторския проект, който предлагаме. Съгласно плана на проекта ще се сравняват традиционни обработки, включително дълбока оран, с алтернативни подходи в комбинация с мулчиране, компостиране, водозадържащи добавки, сухоустойчиви сортове и алтернативни култури като сорго, ръж, тритикале и просо. В допълнение, проектът ще измерва кое дава по-добър добив на единица почвена влага
Именно това е силната му страна. Зад проектната идея има и по-дълбока научна логика. EPI Agri Focus група за почвения въглерод в обработваемите земи посочва, че най-ефективни са комбинации от практики. Поддържане на почвата покрита, разнообразен сеитбооборот, намалени обработки, органични добавки и по-прецизно управление. Групата подчертава още, че повишеният почвен въглерод не е само климатична тема. Той подобрява структурата, задържането на вода, инфилтрацията и действа като застраховка срещу провал на реколтата. Ако управлявате земеделско стопанство с полски култури и искате по-стабилни добиви, по-добро използване на влагата и по-ясни решения при суша, този проект е за вас. Очакваме ви!